Да, сега е хотела. Там е басейна. И веднага след него е плажа и океана. Тук е супер цивилизовано. Днеска дойде един автобус с китайци. Сутринта 30 и няколко човека се изсипаха и аху. Ето тук охраната посреща, изпраща регулировчик. Само японски коли, само японски, никакви други почти не можеш да видиш. И има от тия старите автобусчета с... Иначе това са уличките навътре към вътрешността на острова. Ама аз не съм сигурен, ако влезна в тая улица, дали ще излезна. По-скоро ме съмнява малко тази работа. Въпреки че има доста места за нощувки, като гледаме на Booking, има доста места за нощувки и там, дето си изглежда, ето сега, това е скутер, камион, не знам и аз какво е точно. Ето още една следваща улица, тук кола трудно може да мине. Те успяват, де. Първият хотел, в който отседнахме, в Бенуа, казва се Тиджили. Много добър избор като за първо място. Искахме да е нещо по-така, по-цивилизовано. Не е и много скъпо. Не е като на Сапарева баня, да кажеш, или Велинград. Горе-долу 100 лева е нощувката. Стаите са прилични, имат си балкончета. На първа линия. Доста зеленина има, точно отпред океана. Даже от нашата тераса не се вижда, защото сме по-бюджетен вариант. Бяха доста двойно по-скъпи, бяха даже тройно тия с гледка океан. Това е другия басейн, който е долу на приземния етаж. Освен този на покрива, имаме и този, който е доста голям, чист. Има и детски басейн. Изобщо хотел е доста приятен, много сме доволни от избора си. Даже не ни се тръгва, още 2 дни сме тук. И после тръгваме към островите. А после и към вътрешността, където сме планирали и там да прекараме горе-долу една седмица на островите, една седмица във вътрешността и след това